Сега чакай да свърши ЕСА. Арта кликя. Ще го изкликат. Много спорвана битка. Не, ние си я направихме трудна. Защото тя битката беше решена в наша полза отдавна. Виж го. Ето това е монголец, братле. Виж го. Какво правиш, бе? Ма... Виж го, е! Брат, какво правиш, бе? Братле... Какво правиш, бе? Бро! Бро, стой! Брадър! 5, 4, 3, 2, 1... И ще цъкаме мен. Така. Това е много ключово, да изпердаш им някой за цялата му кръв. Е, тук, брат, ще има човек. Само да не почнат да бутат насляпо, те това ще направят. Ако си съп, нямаш реклами. А, така... Крисче, какво става, че ти те коля до мен? Чакай. Дай ми, брат, едно пробитие още и да се приключи. То фохнек. Това е голема грешка. Няма как да му избегаш, бацинка. А, всъщност? Има? Нека да видим. Не. Така, управи, ти си по-маневреният танк. Стой сега. Не бърди, не можеш да го... Стой, ще умреш. Той трябва да бутне. Стой. Братле, виждате, лисате... Майко, колко е тъп. Стой, Крис, алейкум салам. Честита Коледа, брадър. Така, стой, не давай на... Мале... Виждате, лисата... Брат, този пич е тотално тънел вижен на той, не знае къде се намира. ЕСА умира. 3, 2, 1. Удари камиона. 3, 2, 1. Пуин! Окей. Two old people having sex allowed. Ама ти седиш и... Майко мила. Брат! Разбирач. Не съм разбирач. Той е близко до ума. Майко мила, защо е? Брат, ти имам 0 демидж, бе! Гусеница, купи си мозък. А, благодаря ти. Така, стой сега. Стой там. Стой. Ти изваждаш една пушка извън строя. А реално фоха... Така. Не отваряй! Еба ти тъпак. Абе, лиса бе, тъпанар, виж го бе! Е,
Е, това е каджи наш фьор. Той Господ го пази. Та ще му удари. О, леле. О, леле. О, леле. Брат. Това. О, Боже. О, Боже. Братле, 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 не, не. Няма какво. Не, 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 не. Не, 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 не. Пепето, ако е тука, то трябва да се вземе в клана. Този... Брат, този, че отли си? Брат, защо? Тот е 4-4-ката е някакъв абсолютен дебил. Майко мила, играта е равна. Топ битка. В момента виждаме Deadshot, който напира. Teardrops-а, който умира. И как да изгубим спечеля на би... Браво. Така. Добре. Виждаме Плакуза. Чики-брики. О, Боже. Пальчик-вики. Благодаря ти, снайперче. Благодаря ти изключително много за тия 10 months support, man. Thank you, brother. Thank you. Cleaver Rat, братле. Скоро ще има Cleaver Rat отново. И сега е време да влезем един по един и да умрем. А, той уде се напълна кръв. Nevermind, той е бил АФК цяла битка. Ми нямам какво да кажа. Мисъл, това. Абсолютно гении са това. В смисъл... I will upload this to YouTube. This is the best. Брат, айде намери го е. Брат, намери го, просто го... Майко мила. Майко мила, коледния пунш е дошъл в повече. Оу, леле! Много сложна битка. Сега разбирам, че била тук цяла битка. Уцели го! Супер безполезник. Има Господ Исус Христос. Let's go!